Всичко в едно. Един за всички. Бъдещето е тук с Infento Kids. 100% модулен комплект от висококачествени и устойчиви материали за създаване на реално работещи устройства. За всички деца, от всички възрасти, техните учители и родители. Защото Infento развива компетентностите на 21 век. Осигуряването на комплекта Infento беше логична стъпка в надграждането на нашата STEM среда. И от STEM означава инженеринг или нещо, което децата могат да пипнат и да конструират сами. А радостта от това да сглобиш нещо, което да можеш да управляваш сам, наистина е несравнима. Защото Infento е безценен инструмент в ръцете на всеки учител за уроци в STEM среда и извънкласни дейности. А придобиването на познанията за технологиите става чрез игра. Работата с Infento е много лесна и интуитивна. Децата невероятно бързо се ориентират. Всеки буквално грабва това, в което е добър. Един разчита инструкциите, другите започват да сглобяват, третия влиза в ролята на координатор на проекта. Те знаят, че това, което създават, няма да е просто макет, а работещо устройство. Имат отговорността за това, работят трескаво, но и прецизно. Внимателно съгласуват всяка стъпка с инструкциите и тръпнат в очакване да изпробват. И всичко това може да се случи за един учебен час. Прекрасно е, когато виждаш щастието в блесналите им очи, докато сглобяват, и после когато подкарат това, което са създали. И защото Infento е и супер решение за семейно забавление. Свържете се с нас.